Привет! Темата тази седмица е еволюцията и инволюцията. Знаете, че човешкото същество, идеята му е за да дойде на тази земя да еволюира. Но така се появиха прекалено много идеи, учения, учители, гуровци и така нататък, които се опитват да практики, които се появиха с цел да помогнат тази еволюция. Еволюция на съзнанието, еволюция на тялото, еволюция на духа. т.е. да слеем с него. И всъщност в един момент се получи така, че всъщност вместо еволюция, повече от нещата, които се правят като практики, медитации, йога и така нататък, водят до инволюция. т.е. водят до затваряне. Или всъщност е хубаво човек да усети и да се запита всъщност какво значи еволюция и какво значи инволюция. Какво значи еволюция и какво значи инволюция. Тоест, еволюцията всъщност е приближаването, сливането, единението с творението. Наричате го както си искате. Бог, Исус, Господ, с малки главни букви. Определяте го както си искате. Аллах, Буда и така нататък и така нататък. Няма никакво значение. Единствено важно нещо е единението. Единственото важно нещо е сливането. Това е еволюцията. Тоест да дойдем в ограничена земна форма и да еволюираме. Да направим сливане. Въпреки това ограничено тяло, въпреки тази тленност негова, ние да успеем да осъзнаем и да разберем и да започнем да направим сливането. Сливането. Как разбираме, че сме в единение и че сме в сливане с него и с това нещо. Него или нещо, човешките думи малко трудно могат да определят. Това е това състояние на присъствие, от което състояние се получава благост, мекота, магнетизъм и покой. Това е всъщност това сливане, тази еволюция. Когато успеем да сработим чувството и усещането за присъствието в живота. Кой е инволюционният принцип? Всичките неща, които затварят съзнанието. Карате да влезеш в една форма, да влезеш в един ъгъл и да правиш определени неща. Това всъщност е инволюционният път, ограничаващия път. Например, да вземем медитацията, такава каквато я знаем. Както казах за темата на медитацията, в началото е ценна, но тя е ценна само временно. Само в началото, в първите ни стъпки, в първите ни месеци. След това тя трябва да бъде махната, защото е инволюционен пътя на медитацията, така каквато я знаем. За водените медитации говоря. Без значение дали са по Шамбала или по който и да било друг. Дали с някакво мантруване или нещо друго. Всъщност медитацията, такава каквато я знаят повечето хора и ходят на разни места, тя за да бъде устойностена, тя трябва да бъде водена от някой. Да бъде някой да ви насочва мисълта в дадена насока. А всъщност една мисъл насочва друга мисъл. Тоест никога няма да излезем от кръговратката на мисленето. Мисловният процес трябва да отпадне, докато не остане само фактологичната мисъл. Тази, с която живеем материалния живот. И този инволюционен принцип точно това прави. Кара ни да седнем в определена поза, да направим нещо, да затворим очи и да започнем да слушаме и да влизаме в определени идеи, определено
насочване, определени възприятия, фантазии, форми, образи. Когато ние работим по този начин с образите, с нещата, тогава ние сме отделени. Защото ние сме в тези образи. Ние сме в тази поза. Ние сме там затворени, капсулирани. Само в правенето на това нещо. И това нещо, то ни ограничава. Тоест процесът е инволюция. Когато има ограничаване, когато има затваряне, е инволюционен процес. Същото нещо и когато застанем и започваме да затваряме очи и почваме да повтаряме едни и същи думи, да ги пеем, да ги изговаряме с различни интонации и така нататък. Ние отново сме само в тези думи, само в тази мантра. И стояйки в тази мантра, ние сме затворени от нея. Живота минава покрай нас, а ние сме в капсулата. Отново в инволюция. Тоест, има ли затваряне? Има инволюция. Няма сливане. Тоест, Божественото да, играе през думите, играе през мантрата и така нататък. Но играе през всичко останало. Живее, съществува, присъства. Идеята отново е частично да подпомогне, частично да ни побутне, но не постоянно да циклим и цял живот да чакаме и да разчитаме на тази мантра, на тази медитация водена и на определена практика. Когато правим практиката, добрият учител, добрият лидер и водач, той ще предаде състоянието, а не да ви предаде физическата форма. Тоест, това как да се изпъне ръката, дали да е така или да е така. Това не е важно. Важно е той да влезе в състоянието на присъствие, на благост, мекота, магнетизъм, покой. И това състояние да ви предаде. Това е най-важното. Тоест, учителя предава състоянието. Той не предава формата. Той не преподава техники, не преподава физически упражнения. Той чрез физическите упражнения, чрез съединението с физическите упражнения и с всичко останало, което се случва около вас, вие присъствате. Тоест, вие можете да правите физическо упражнение и да кажем някаква асана или някаква форма на чигун или на тайчи. Но трябва да присъствате и за останалата част от живота. В момента, в който сте само в асаната и само във формата, без значение каква е формата, чигун, тайчи, фалун дафа, паневритми и така нататък, вие и сте само в нея, вие сте в капсулата, вие сте в инволюцията. Но когато правите това нещо, в единение, усещате радост, усещате покоя, усещате живота, движейки тялото по този начин и в същото време не отблъсквате шумовете, не ви пречи това, че някой не го прави точно както вие го правите. Няма идеята за правилност и неправилност, а има идеята за присъствие, чрез формата да присъстваш. Това е пътя на еволюцията и на сливането и на единението. Мъничко, лекичко, малко по малко нещата да влязат в някакъв коловоз на приемане, на единение. Това, което се случва в повечето случаи е точно това. Човек си влиза, застава си и единственото важно нещо за него е да си направи движението, да си направи това. Той се отделя от абсолютно всичко. Ако случайно някой нещо направи грешно или се появи някакъв шум от някъде, или някому зазвъни телефон или каквото и да било, и той започва и той реагира на това нещо, то е точно тази капсула. Той просто се опитва, той всъщност не осъзнава, че е в идеята за инволюцията. Защото когато застанем и започнем да правим нещо и се забравим за него, влезем в него
и се отделим от всичко останало, то тогава къде е нашата връзка? Къде е присъствието? Изключително важно е човек да усети, че когато влиза в капсулата, той не трябва да е зависим от нея, трябва да е свободен от нея, да знае, че тя е само временен път за някъде. Докато не отпадне и докато не започне да присъстваме във всеки един момент на живота, във всеки един етап, да започваме да чувстваме и да осъзнаваме този живот. И еволюционния принцип, т.е. медитация в ежедневието, във всяка секунда, присъствието, тук и сега. Също нещо и с молитвата. Когато човек застане и почне само да се моли Господи, така нататък, той седи в молитвата, но Господ може да се опитва да му дава знаци, да му каже нещо, под някаква форма, невербална, да му покаже, да го насочи и така нататък, но не. Човек си е в молитвата, в практиката, в учението, в религията, в националността, в цвета и той си седи там в еволюционния принцип, не в еволюционния и няма как да разбере какво се случва. И си мисли, че е духовен. Дали ще четеш, ще говориш, ще се кланяш или каквото и да било, той се е затворил в това нещо. Има ли затваряне, капсулиране, има еволюция. Живота е нашата еволюция. Отношението с хората, отношението към ситуациите, поведението, как реагираме, какво правим, как се отнасяме. Всяко това нещо е еволюция. Всяко това нещо е практика. Практика. Ако ние се наречем християни, будисти, индуисти, софисти, херметици и така нататък, ние сме в инволюционния принцип. Защото ние имаме етикет, с който се идентифицираме и с тази идентификация ние реагираме на света. Тоест аз, софиста, не правя това така. И когато и дойде будиста, започваме да си мерим някои части от тялото, както се го казва в България. Тоест няма го това директно, непосредствено чувстване и усещане на хората, на информацията, на полето, на това, което се опитва някой да ни даде и да ни покаже и да ни каже. Няма тази непосредственост. Винаги се получава една форма и чрез тази форма ние реагираме. Аз съм този, с тази националност, с тази религия, този пол и чрез тази форма аз съществувам в живота. Да, но когато има форма, колкото повече има форма, толкова по-лесно тази форма може да бъде местена в пространството. Но когато станем безформени и влезем в полето на покоя, тогава вече сме в свободата, в липсата на ограничения, в липсата на капсулация, т.е. тогава започваме да еволюираме, започваме да се приближаваме все повече и повече към идеята за аз съм присъствието, аз съм тук и сега, присъствам. Аз съм. Та всъщност е нужно човек да бъде внимателен, когато си мисли, че еволюира, правейки определени практики. Важно е тази практика как е правена. Всяка практика може да бъде еволюция. Всяка практика може да бъде инволюция. Това, което повечето практици и практикуващи учители правят, е инволюционния принцип. Те просто затварят практикуващия в самата практика, капсулират го, правят го зависим от тази практика, правят е възможно по-сложна, за да може този практикуващ да идва отново и отново и отново и по този начин те да бъдат захранвани. Затова съвета към тези учители, гуровци и така нататък е да предадат не практиката, а да предадат състоянието на хората.
да успеят да влязат в това състояние, в това поле, да започнат да го излъчват и те, следвайки неговите движения, те ще влезат в това поле. Движението не е важно. Дали ще е така или ще е така. Важно е състоянието, което излъчва този, който показва. И този, който прави нещото, той ще усети състоянието и ще постигне това състояние. Това е еволюционният път. Инволюционният е, когато правите нещата сложни, неразбрани и хората си мислят, че са невежи, глупави и продължават да идват заради невежеството и глупостта си, а не заради това, че искат да еволюират. Те не разбират всъщност защо са там. Не осъзнават финния принцип и финните кукички, които някои хора им създават. Формули се правят някои хора. Постоянно са във формулите. Постоянно е формули за ограждане, да кажем. Какво ограждаш? От кой се ограждаш? Ако някой прави формула за ограждане и се огражда от нещо, той е в инволюционния път. Няма никаква еволюция в тази формула за ограждане. Тоест, всяко нещо е божествено. Всяко нещо. Няма лошо, няма добро, но и лошото и доброто е божествено. Тоест, той играе там за вас, за да ви накара да еволюирате. Това, което всички тези многознаещи и дълбоки хора, които се опитват да предават нещо, е точно обратното. Вкарва ви в инволюцията. Когато някой ви каже оградете се, той точно това ви казва. Прекъснете връзката си. С себе си, с всички вас и с Божественото. Защото сте слаби, идеята веднага се вкарва в подсъзнанието. Вие сте слаби, вие сте невежи, вие сте зависими. И по този начин, вместо да ви направят силни и свободни, еволюиращи, те ви правят точно обратното. Ограничаващи. Инволюция. Истинските учители за мен са тези, които излъчват полето и които дават на хората тази свобода, учат да ги да вървят по пътя на свободата, по пътя на еволюцията. Помагайки, усрещайки, подкрепяйки, бидейки до хората във всеки един миг, когато е възможно. Тогава и там е пътя. Във всяко нещо присъствайте, осъзнавайте. Ползвайте перлата на различаването. Кой е инволюционният и кой е еволюционният път. И там ще се разгърне това поле. И в тази еволюция вие ще направите единение. И това, което някой казва, че просветлението се постига след много инкарнации, след много прераждания, отново са кукички, отново са лъжи, отново са неща, които просто те водят към инволюционния принцип. Че ти в този живот и в още много следващи няма да постигнеш това нещо, защото то е много сложно, защото то е много трудно и т.е. вас ви обуславят вие да направите много инкарнации, докато направите единението. Произлезли сме от светлината и ще се върнем от светлината. Пътя на еволюцията можете да го сработите и в този живот. Абсолютно възможно, абсолютно достижимо. В зависимост от това, колко вие чувствате, че имате нужда да направите това нещо. Нужно ли да стигнем до ръба, да стигнем да гледаме пропастта, че да започнем да търсим пътя на еволюцията? Нужно ли е тялото да ни бъде болно, да бъдем недоволни, тромави, тежки и така, да стъпваме тежко с тежки крака по тази земя, като можем да го правим с лекота? Просто да излезем от идеята за съденето, от идеята за правилност и да започнем да приемаме живот такъв какъвто е. И това, което можем от нас и се иска от нас в дадени моменти да направим, да го случим и всичко останало просто да му позволим да се случи в това поле. Това поле на покоя. В тази състояние на еволюция. Не чакайте края. Не чакайте нещо да ви се случи в живота
да се разделите с близък и да си замине близък или каквото и да било. Просто присъствайте. По този начин ще еволюирате. Това беше от мен. Благодаря ви.